Стой. Горы. Дай дохап. Стой. Дай дохап. Фан из дверцы. А, така. А кой разиграй така. Дай малко нагоре. Дай малко подей. А, така. Браво, бе, бе. Дигни леко да повиси. Дигни, а, така. Дай, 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 а, така. Дай, дай, дай. Добре. Пусти го да играе. А, браво, бе. Тука, браво. Тука.